Човек, тук при нас. Къде го видя? Не е тук някакви вървят тук. Бърбарят. Къде видя, бе, мама? Как се качи? Аз защо не мога да се кача? Натисни 2 пъти хикса и ще се качиш. Не Ама аз хикса, съм ами хикс. бутона за скачане. Да, аз 2 ме пъти. искам 2 пъти. Има оп и не се качва. Нищо ще заобиколя кола. Виж. Виж, ама не става. Давай, че сме на ръба на зоната. Аз нямам никакви хубави оръжия. Както обикновено. Как ще го изхвърлих? Гадния хил. Това оръжие го обичам. Добре, къде си? Тук вече е важно да сме заедно. Хора при мене. Къде е другия приятел му? Къде е? Тук при мене. Видя го. Добре. Има ли още хора? Аз тук убих един си. Добре, ела сега да се хилнем. Ела при мен.